Филип Киркоров закъсня с един час за началото на кастинга във Варна. Днес мегазвездата замества Люси в журито на Music Idol. И искам в този проект да се роди един нов айдол в една малка, но много музикална държава и страна като България. Може ли да кандидатствам в тон? Каква е изненада? Голяма. Очаквахме следващата жената, кой се появява. Товариш Путин. Его. Как се, много се радвам. Да се видим. Че пак ще работим. Так. Добър ден. Много знам. Член на журито омъжена, да знаеш. Аз съм разведен. Чудесно. В момента. Знаех, временно. Знаехме, че си развел. Това е за вас. Маестро. Мерси. Това е моят последен албум. Да. Малко музика. Мерси. И за вас може някой ден дует. Да. Алла ли те изостави или ти не е изоставил? Разбира се тя. Нали бяхте голяма любов? Та си остава любов. Аз малко си, свободна любов. Сега пак се съберем на време. После пак ще се бъде. Удоволствие ще ги изслушам. Алла как проблем? Иначе? Алла много добре. Да. Води програми. Сега момента е повече водещо да певица, но все още номер едно. И за сега няма друга. Аз мислих, че ти си номер едно, тя е среди жени. Тя не е съгласна. Да, номер едно. Две звезди са в Русия. Да. После няма никой, после останалите. И ми прави впечатление, че сте много скромни в Русия. Много. Явяването на кастинг изобщо не е лесна работа. Много съм притеснена, не знам как ще мине. Станислава има солиден опит в музикални конкурси. Въпреки това и днес напрежението за нея е огромно. Очаквам с нетърпение да се кача горе, да видя как ще приемат песните, които съм избрала, защото са много трудни. Каминандо, дулсе галчо кон гитара, ун педасо до селло, ке ту ме кантас, преперяндо, ай камино. Камино, туке виенес. Сега, на мен ми хареса, много музикално така се чувства, че Станислава е много музикална певица. А какво ще правим с диети? Ами... Кога започва проекта? Проектът е след месец и нещо вече. Ако има шанс за отслабване за един месец с 10 кила, аз мисля, че има шанс. Аз не съм трогнат. Приличате на домакиня, която готви и пее в хола. На Лили Иванова парчето го изпехте катастрофално идиотски. Гласови данни нямате за айдъл. Тук става въпрос цяла България да ви се възхити. Разбирате ли на гласа? Станислава, тези аксесуари през цялото време ми вадиха очите. Каква е тази подборка на аксесуари, не знам кой ти помагал. Очертава си фигурата, която не ти е идеална. Имаше една телевизия, ваша известна е Стеф Кадерова и Йордан Марчинков. И Богдана Кърдочева, те не бяха с фигура на Русица Кирилова, не бяха звезди. И сега просто за днешното време изисква от изпълнител много съвършенни неща. Много и да пеят, и да изглеждат, и да има и репертуар, и вкус. Извинявай, обаче Яла не беше много слабичка. Когато печеля Орфей, беше много слабичка. Да, тогава беше. Когато ставаше звезда, беше идеална. Викам, тия хора няма какво да дадат там. Ако днес Станислава спреш да си хапваш каквото ти се приятна, съм склонна да кажа да. Добре. Следващия път искам да те видя много по-слаба. Това е Music Idol, бе, не е доктор Емил, какво ми става, бе? Ние сме започваме на диета. Ти много кръсти. Какво ще бъде? Само зеленчуци. Това е зеленчуци, хапчета. Да. Шигълта ми корема, като излизаме. Да.